Аз реално нещо искам да погледна как е. Излизаме. На новата смета. Първо ще изминя твой кичо, защото ще стане по-бързо. Кола ще вземе ли? Аз язвам. Хайде за кола, аз искам. Аз ще взявам. Ау! Май по-добре в на джимцата. Да, да, да. Да. Всички ли възможно? Айде пак. Е, кое... Доколко е добра идеята ви, не знам. А, вратата, чакай. Чакай, вратата. Кой ще се върне да затвори? Кой е сансор? Кой е сансор? Тук, тук, тук. Сете ли да стоя? Фак. Започва се. Няко колите. Пътуваме нагоре. Давай, давай. Снима ли? Снима ли? Да. Сми карта. Фърли, фърли. Това съм Димаш. Трябва, ама... Тук ще стоят, да мога снимаме хората. Пак, ама да я разнявам. Пати, на стола ли ти е закрепено? Да. И моята.
Къде е Тома? Аз ли дам? Е, ако някой е цитат, къде е купа? Кой е? Чакай, извин. Заповядай, бе. Естествен. Разбира се. Не, окей. Получава ли се? Добре. А той трябва мине от тази страна. Ама, давай, де. Чайте ми. Ама колите. Ама тъпи да станихме нещата. Колите, фак, патка. Моите да е спия ли да има място? Да. Дай. Кай ще прескочи. Ти ли да сна? Ама тук има читачка на този етаж. Е, поне не звучаете. Къде цяло да. И добре, че отидох полезно в това вече. Аз съм. Аз ще имам 4 карти. Дай, дай. Не стигли си две дни? Пацо, как е гъла? Давай, разминай се. Пацо, дай телефона да видя как е гъла. Добре, добре, я гъл. Давай. Той къде го сте? Тук има ли къде? Или тук? Леко с колите само. Чакай, тегли? Да, тегли. Учи на тратка, паче. Размини сега камерата, не? А? Размини сега да, камерата. Учи на тратка. Колко назад? Малко. Така. Тук ми се съди. А, така. А. Ай, да снимам ли картите или сам хората? Хората. Давай. Ако сам. Да. Ага. Смениш ли? Да. Добре. Как ще съм аз? Хорошо, что аж? Когда? А, под зуме, нагоре. Да, чакам хорошо, чакам. А куча стачка? Ничто. Нет, на вторец. А, фарец. Чакай сейчас. Мужский, ну. Давай. Чакай. Добра, але я хочу ехать. Hi, how are you? I'm fine. Hello? Hello? Tilde, давай. Давай. Shit. Каналото постана е. Това нещо не е. Взимай. Пътуваме. Мога ли? Да. Чай, ще чакам. Как ти не свърши? Да си имам ли пътва? Трети. Общите. Четвърти. О, не, още. Това е кой? Добре, вижте. Ти беше най-голямата простия, гледай! Стига си, джувако. Аре да вземем да изчистим. Я чакай, сега четвърти. Да вземем да изчистим. Оф. Що? Взем.
Ами, човекът видя да смизираш ли направят проблем? Аз съм. А за другото няма. С кой ще чистим? С парцал. Ще парцал от чистачките. Ти е държава ли? Да. Толкова беше грал. Взимай чашата. Взимай ли чашата? Ще се върнем, ама да изчистим. Взимай чашата. Сега без чаша обаче. Изнася ми се. Бържи сме обаче. Давай ти държ. Аз стоям да си измия и краката. Да, и аз. Знаеш какво? Аз нямам ключи да направя лошо се. Чай са. Казаха ли да какво? Казаха ли, че ще почитат после? Чистачките? Да. Сми стол. Какова това може? Не, моята вече. Моята замина. Имах 42-ска последната. Да, бе! Да, бе! Това се някакво си грата. Как ти грата, защото не чета това? Как се разбира, колко ми чета това? Къде си, е? Иди. Викам ли? Викам. Ще вземи този да дойде, знаете. Да, той трябва да дойде. Аз ще го бъжим. Аз ще те действам, когато бъжим. Вижте, бързо, после сме ние. Ние ли? Да, носите маската. Аз ще нося маската. Да. Да, но десния. Кой ще бъде? Десния. Чай се. Тигни, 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 тигни. Но обратно да завърти. Чай се да влезе. Няма да е дефон. Как се е пати? Ма не трябва да закрием бутоните. Не, на местите аз не виждам. Не слъзе. Назад съм максимум. Де си? Пътуваме, пътуваме нагоре. Почвам. Дай карта. Да ставайте. Аз също му спам. Готента. Добре, дебиле, ти гъсна така, така стои, бе. А не мога да има убила тук. Добре, иди така. Надолу. Надолу. Как сега? Добре. Сега ти върху няма момиче. Първи. Аз съм, бе. Тегли ли? Да. И тегли? 40. Добре ли бе така? Да, много добре. Прецелица? Лошо. Лошо. Няма ли? Да. Еди това са най-забавни. Посилете малко музиката. Курс ти... Стигата. Добре. Мислим, че давайте продължавай. Ще продължавай. Много ги използвате сенсори. Приятна игра. Мерси. Си. Бей! Айде! Немци, аз като ви казвам, за нищо не станат.
бяха ли? Немци бяха. Бяха немци бяха. Оф, че ги мръзят. Къде карта? Няма карта. Вътре ли? Чай съм. Къде си е?